Здравейте, приятели, аз съм Фреди Бегерет и днес ще снимам на Subway Surf. Той клип ще е много кратък и ще правя нова поредица на играта. И така започваме. Той клип ще е кратък, защото няма място в хранилището, ама другите клипове ще са по-дълги, ще са някъде 10 минути, 20 минути, някой път може 1 час. Ще си имам 3 карти в телефона. Сега имам 2 и си изчерпах мястото. Много плюс намаля звука, защото много силно. Много слаби рекорди имат. Той аз имам слаб рекорд сега. Знаете ли, хора, аз няколко пъти и така, когато почвам играта, аз много пъти съм се изтривала и пак съм се теглила. Когато започвам от начало играта, какво щях да ви казвам? Когато я започвам от начало, винаги нарочно умирам в началото да се направя рекорда и да мина всички други рекорди. Това е много умно нещо, хора. Всички имат... Не! Това беше много гадно. Една шапка. Май имах 2 шапки, ще спечеля момичето тук. А как една шапка? Уж го направих на 2 пък. Не, лъжовно. Сега като умра, хора... Не като умра, обърк. Много малко време. Сега като умра, хора, спирам клипа. Ама ако умра след една секунда, няма как да спра клипа. Ще бъде много кратко. Пишете в коментарите какви челенджи да правя или на какви игри да снимам. Да носва клипа. И се чудя какво друго да кажа. А да, другия път, ако изобщо стане ден. Не забравяйте, ще ви кажа в друг епизод на игра. Не! Умрях пак след дълго време. И така, хора, дано да ви е харесал клипа. Не забравяйте да оставите един лайк и... Това беше от мен, хора. Чао!